Продължава ли пръскането с пестициди да е проблем за отглеждането на пчели и ще успеят ли тази година пчеларите да си ги опазят? Това ще бъдат темите, които ще обсъждаме сега, заедно с доцент Юлиан Станчев, който е председател на областния пчеларски съюз в Плевен. Здравейте, господин Станчев! Здравейте! Тема, която всяка година се коментира, само че след като стане проблем. Да кажем, обаче първо, каква беше изминалата година за вас, пчеларите? Изминалата година беше тежка. Метеорологични условия бяха лоши през пролета, студено време, по време на цъфтежа на овощите култури, на раписите, на акацията. Акация в мед не се получи, овощите култури останаха, част от тях неопрачени. И съответно добива беше нисък. През есента пък беше сухо и на някои места пчелни семейства не успяха да се запасят с белтъчна храна, с прашец, което е проблем за зимуването, накратко казано. Да. А успяхте ли да реализирате произведения мед? Ами пчеларите така споделиха, че добива е наполовина, по-малък и повечето вече са го реализирали на пазара, на вътрешния пазар и за износ. Какво да кажем за зимата? Каква е тя за вас и какви са очакванията ви за тази година? Зимата беше променлива до сега. Ту топли дни, ту хладни, както е днеска студено. И това не се отразява добре на семействата, тъй като те започват развитие, след това се застудява. И това може да доведе до загуби, до това, че когато е студено, както тези дни, семейство не може да се премести върху запасите. Ако са свършили запасите там, където са, може да се получи загиване на семейството. Но семейства започнаха своето развитие и имаме надежди за една по-добра година. Какво обаче, да кажем, като грижи през зимата, какви всъщност вие полагате пчеларите, за да може пчелите да са в най-добрата си форма и да произвеждат най-високо качествен мед? Ами от началото на февруари на пчелните семейства се дава твърда храна, за да могат постепенно да се развиват за стимулиране, така че преди главната паша те да бъдат силни, за да могат да я освоят. Следи се за здравословно състояние, разширяват се семейства постепенно. След като цъфнат овощите култури, джанката специално започва подхранване с захарен сироп. Извършва се основен преглед през март месец в подходящо време и така до пашата, до основната паша. Да, може да се каже, всъщност вие си имате работа цяла година, полагате грижи. Така е, да. И аз това го казвам, защото вие имате цяла година грижи с пчелите, полагате много усилия, много труд, но всяка година вие, пчеларите, се сблъсквате с един и същи проблем, за съжаление. Всяка година се говори за него постфактум и всяка година обаче, за съжаление, има масов мор на пчели, като миналата, например. Ние заедно и с вас тогава коментирахме темата. Кажете какво трябва да се знае, какво трябва да се предвиди, да се промени, за да не се случи същото тази година? Ами през последните години случаите на отравяне са твърде много в сравнение с минали периоди, да речем преди 30-40 и повече години. Това се дължи на неспазването на основни правила при растителната защита, най-вече пръскането с инсектициди през деня, пръскане на цъфтяща растителност, пръскане без предупреждение. Ако има добър контакт и взаимодействие между земеделци и пчелари, това няма да се случва. Ние сме готови да предпазваме пчелите, но има места, има села, където няма проблеми с отравянето. Това е моя район, дори може и да не ни предупреждават земеделците, ако пазват точно правилата. Пръскат, както е по наредбата, през късните часове вечер след залез слънце, през нощта или сутрин рано. Не пръскат цъфтяща растителност, пръскане при по-хладно време, както е сега при температури под 10 градуса, може да се пръска и тогава не е опасно за пчелите, тъй като те не летят. За съжаление, у нас случаите на отравяне са твърде много в сравнение с другите европейски страни и ни притеснява и факта, че освен отравяне на пчели,
активните вещества на препаратите подпадат и в хранителните продукти. И трябва да се следи за пестициди в основните храни, плодове, зеленчуци и други, тъй като може да се случи това. Няма ни използването на глифозат също, който е едно опустошително вещество, което твърде широко се използва масово, на големи площи, много пъти и предизвиква сериозни смущения в здравето на пчелите, както и на хората. Да. Установено ли е, както и други пестициди, канцерогенно вещество, и трябва да се следи за съдържанието му в основните храни, както и в човешкото тяло, тъй като в много страни установено, както и в България, че в кръвта на хората има някакъв процент глифозат. И той е коментираният пестицид в последните години и може би предстои пълната му забрана след изтичането на разрешението му през 2022 година. Да. Проблемът е много сериозен с пръскането и с пестицидите. Вие някакви конкретни мерки ще предприемете ли нещо тази година? Какво бихте направили, за да не се случи това? Първото, което трябва да се прави, е да има контакт с земеделците. Ние разбираме, че има проблеми с опазването на културите от неприятели и болести, но трябва да се спазват правилата. Ние се стремим да поддържаме добри контакти, тъй като и растителна защита е един динамичен процес и зависи много и от метеорологични условия. Но, за съжаление, много са случаите. Надяваме се тази година да бъде по-малко. Създаде се една система за оповестяване от Министерството на земеделието, в която са се регистрирали една част от пчеларите и земеделците и предстои нейното използване. Надяваме се тази година да няма проблем. Аз искам обаче да ви попитам и нещо. В тази връзка имаше регистрирана необичайна смъртност на пчели на стопани от област Добрич. Някои от тях вече са загубили по-голяма част от пчелните си семейства. Знаете ли нещо по този въпрос? Какво може да се каже, тъй като това беше регистрирано през месец февруари? Да. Не само в Добрич, от много места и от Плевенско, и от други области има оплаквания от пчелари за големи загуби. Проблемът е комплексен, той е световен проблем и други страни последните години губят някъде около 50% от пчелни семейства и Съединени щати, Русия, в Западна Европа. Поне 10 са факторите, които влияят на смъртността. Не само пестицидите, които са първи основен фактор, но болестите, неприятелите на пчелите, варотозата преди всичко, нозематозата, която през последните години твърде широко се разпространи в нашата страна, както и липсата на паша, намаляването на пашата, на ливадите, на горската медоносна растителност и на медоносна растителност в земеделието. Имаме села, където няма никаква цъфтяща растителност, освен в селските дворове, което е твърде малко. И един вид, който няма, не намира храна, той загива. И това е голям проблем за нашето пчеларство. Това са основните така фактори, които влияят и трябва да се предприемат изследвания, да се установят конкретно какви са причините. Дали е воротоза, дали е нозематоза или пестициди. И така имаме намерение през следващите седмици да се извърши такъв анализ, както на хранителните запаси, така и на състоянието по отношение на воротозата и нозематозата. Да. А какво да кажем за това? В момента се правят проверки за здравословното състояние на пчелните семейства. Какво трябва да бъде то, за да задоволява изискванията? Бяха предприети проверки, за да се установи действително състояние на пчелните семейства в страната, тъй като от много места има оплакване за загинали семейства и трябва да се установи каква е картината в цялата страна и да се вземат необходимите мерки. Да се установи какви са причините и да се предприемат мерки за преодоляване на тази смъртност.
На финала да ви попитам, сега в пандемията неминуемо се засили интереса към пчелните продукти в контекста на пандемията, както казах, за да се повиши имунитета, за да се запази здравето. Така ли е? Така е, да. Особено търсенето на прополис, на спиртен разтвор, който е един вид дезинфектант естествен и се препоръчва всички да го вземат по 10 на капки 15 в чай или в кафе и в вода или с мюсли. За децата по-малко, но това е вещество, което има бактерицидни свойства и е изключително полезно за организма. Както и меда, прашеца, пчелното млечице, които много малко се консумират, както и консумацията на мед е много малко у нас. В сравнение дори с съседните страни, ние много малко мед консумираме и настояваме хората да всеки ден да взимат мед, както съм казал, за деня завършва с една лъжичка мед за добро здраве и за предпазване от болести и за засилване на имунитета. Много ви благодаря за това включване, доцент Станчев, и за полезните съвети, които ни дадохте на финала. Надявам се и тази година да няма проблеми с пчелите, когато дойде и сезонът за пръскането с пестициди, и да не си говорим за проблемите постфактум и за това, което се е случило. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.